Здравейте хора и добре дошли в BG Gameplay TV. Аз съм Денис, създателя на канала, и аз съм този, който ще ви показва, ще направи Minecraft епизодите. Minecraft епизодите ще се казват Lonely World по причината, че ще сме в свят, нали, който няма никой. И също това ще е хардкор. Така че знаете, щом чувате думата хардкор, означава, че няма да умираме. Защото умрели са, трябва да се изтрим света, а това не искаме да става. Сега спалнаме тук в някаква пустиня, ама на къде да тръгнем, е много чудно. Мисля първо да се огледам за нещо като село. Дайте отидем да видим. Струва се огледаме наоколо. В пустиня може да намерите много работи. Не отивай към захарта! Не отивай! Не! Не може, трябва не захар. Надявам се звука на Minecraft да не е прекалено силно, защото преди като направих тест за снимане, звука на Minecraft беше изключително силен. И ви се извинявам ако говоря много тихо, това е защото майка ми легна да спим. И добре, супер глич. Добре, да оберем тази захар и да продължим. Не ми се иска много да събирам тази захар, ама може да ни помогне за напред, за книги и така нататък. Не за книгите ми. Я забравих за какво се използваше захарта. Добре, да вземем това. Не се струва. Добре, това там. Ноп. Ще гледам да ги правя колкото се може по-дълги епизоди за вас, хора, но рендването ми много се бъгва понякога и опитах се да направя един епизод, който беше 20 минути и рендването ми се прееба буквално, така че ще се опитвам да ги направя колкото се може по-дълги, но с време, което, нали, ще може да ми рендва без проблем. Компа ми, който имам в момента, не е много силен, но за Коледа ще си вземам един геймърски компютър, така че на него ще мога да снимам сигурно 1 час Minecraft епизод. Дай да видим там, какво пропуснах. Надявам се поне нещо да намеря. Добре, тук е някаква вода. Дайте от другата страна да видим. И не трябва да подскачам толкова много вече. Защото хелф бара ми... Не хелф бара ми, такова. Барчето с храната почва да пада. Ербе, няма ли нещо? Още захар. Що не? Хубаво ще отсечем това дърво, защото ще ни трябва. Знам, това е нещо като Biome Runner в момента, но спокойно няма да е така завинаги. Дайте да Дайте да вземем той дърво. Епизодите ще трябват докато убием Ender Дракона поне. Надявам се да успеем поне до Ender Дракона. Ако умрем, ще почнем други епизоди. Ма не със същото име. Така. Добре, мисля, че имам достатъчно захар. Няма да вземам повече. Да се радвам, че намерихме поне това едно дърво в пустинята.
Тъпото е, че нищо не намирам. Все още нищо. Какъв е този глич, бе? Йес! Слава на Бога, мерси. Божия милостиви. О, Боже, какъв е този късмет, който имам, бе. Не, наистина, какъв е този късмет. За кой пореден път намирам вече село в нормален свят? Добре, дано има поне Blacksmith. Ама надали. То ако има Blacksmith, то би трябвало да е някъде тук в края, ама не виждам да има, така че... Много мразя звука на тия вилиджери, честно. Това Blacksmith ли е? Моля да се кажи ми, че е Blacksmith. О, бичате! Няма как ще се... А, да. Моля да се даде нещо яко, моля да се даде нещо яко. Едно, две, моля да се, три. Ние няма да си хъбим много работите. Тук какво е? Не се струва. Чакайте сега си изберем някаква къща. Една къщичка тук да си изберем. Тази да е. Чакай да видим коя. Ех, стига бе. Не. Чувам някой да хърка там долу. Явно ще трябва да отидем там. Искаме една от тия големите къщи да си взема, защото да имам достатъчно място за всичко. И какво подялите е станало тук? Погледнете го. Добре, явно това село е направено върху вода. Поне радвам се, че го намерихме. И как подялите ще се кача, бе? Излейте. Излейте, бе. Не се сложим така. Значи... Добре, това не е къщата. Един айрон. Това... Ще се направим... Крафтинг тейбъл. Знам, сигурно се питате защо това. Ще видите защо. Имам идея как да направим яко. За сега и така ще... Така... Ще направя... Не, чакай, не ми трябва такова. Мисля, че така съм добре. Ама обаче наистина трябва да... Но ми е чудно как сега ще стигна и там горе. Нали ги... Да. Викам се, че не ги взех. Поне имаме ферма, който ми харесва. Що поръснаха тия? Няма ко друга се яде. Шит. Извинявайте за това. Да вземем това. Това. И това. Така, да се осигурим малко. Мисля, че това ще е достатъчно. Ома, чакайте, сега се сетих, кончи ни трябва. Тъй като нямаме легло, сега ще се направим едно легло. Добре, ако го пропусна, пак ще се ядосам.
един меч. Да се направим да ги убим тия набързо, защото става нощ. Мри бе, овцо. Добре, една вълна. Супер. Имаме достатъчно. 2. Айде бе! 3. Да тия не се направим ли го, да го слагаме. И това ще е епизода, хора. Извинявайте, че е толкова кратък, просто ще ги правя кратки заради рендването. Повярвайте ми, поне 50 пъти са развали рендването, не искам пак да се повтаря. Не искам да чакам 50 часа. И така, на следващия епизод ще направим тук, ще го направим нещо като, нали, честа с важни работи. Тук ще сложим печки. Тук горе можем да сложим още един чест. Там горе, не знам, ще го измислим. Но иначе, мерси, че гледахте, хора. Сабскрайбвайте, нали, коментирайте, споделяйте клипа, за да се събираме, нали, гледания. Също така в този канал ще правим турнири на лига. Първият турнир ще е на 50 абоната, така че абонирайте се, нали, сабскрайбвайте, както на английски се вика. Коментирайте си, лайквайте и ще очаквате също турнири и много забавления на разни други игри. Затова струва си поне, мисля, едно абониране. Така че мерси, че гледахте, хора, и до скоро!